Благодаря ви, господин Андрей Новаков. Przemówienie na sesji plenarnej pana posła. Bardzo proszę. Благодаря, господин председател, госпожо комисар. Като най-младият член на този парламент, аз виждам в младежката гаранция много повече от просто мярка или просто програма. Аз виждам в нея реална възможност да променим животите на стотици хиляди млади европейци отвън. При сегашните нива на предварително финансиране можем да достигнем до не повече от 22 хиляди млади хора. С предложението на комисията можем да достигнем до над 650 хиляди. Това са 650 хиляди млади европейци, които ще останат тук и ще създадат добавена стойност именно в Европа. Чух колеги да казват: не всеки млад човек може да стане адвокат, не всеки млад човек може да стане лекар, не всеки млад човек може да стане звезда. Може, колеги, може и ще стане. Защото звездите на този съюз не са на знамето, а са сред младите хора отвън. Ето защо младежката гаранция трябва да работи в пълен синхрон с Европейския социален фонд, така че да удвоим резултатите. Ето защо държавите членки трябва да приемат борбата с младежката безработица в реален приоритет. Нещо повече. Това е шанс и за нас да превърнем борбата с младежката безработица от приоритет на думи в приоритет на дела. От нас зависи дали това ще стане реалност. Благодаря ви и адмирирам намерението на комисията да увеличи предварителното финансиране. Благодаря ви. Dziękuję bardzo pani poseł. A teraz... Благодаря, господин Новаков. И сега давам думата на една дама, която доскоро беше евродепутат. Сега обаче тя е комисар.